открие тази изложба и ми е връчил това писмо, което ще ви прочета. Толкова години търсих размера на картината и мен. Тази абстрактна за вас мисъл се размаза през годините. Как се пише? Говори за приятели, които търсят и истината, и лъжата в себе си. На добър час. Колю Карамфилов. Аз? Има си хора, Карамфилов, Жоро. Благодаря на всички, които дойдоха, отделиха от времето си в днешния хубав ден. Без вас нямаше да сме същите, нямаше да има тази изложба. Благодарим ви в сърце, дано да ви хареса, дано да отнесете нещо в сърцето си и призовавам всички да пазим душите.